Айде, Колю, ти си. Ще фръкне ли или напротив? Ще го направиш косачка. Това повторение що с тази калибър. Гледай тук из дупките как лабава майка. Маломник. Какво стана, бе? Нещо... Линейки ли? Какво фарчат? Някакво линейка. Да отиде, аз го загубих. Ма не го вири толкова нагоре да ти... По-безопасно отгоре, бе. Какво е по-безопасно? Ще объркам една маневра и става на салата. Еми затова не го вири, карай го право си върви. Ти си правиш, легочиш се и ще го забиеш там в каманата. Тук го върти на това. Това нищо не види, бе. Колю, шофири го как трябва. На безмоторно летене ли го пускаш? Да. Дай го насам, че ми моля ръката, бе, човек. Ех ти... Карай го така по-равномерно, ти какво го издигаш, какво го сваляш само. Не си му свикнал, още ми се струва. Ще го забиеш, ще му сгънеш пак това клюна отпред.
мога и без такова да го кажа. Ема на високо, ама... С това Sony, дет му направя на оптиката в Панагюрище, какво ще снимаш? То се вижда. Види се нищо. Той като горе се види като точка. Там над купищата, като го забиеш и ще стане целия на мармалат. Батерията замина. Замина ли? Да. Дай го насам. Дай го насам и го преземи тук. Аре, подкарай го насам. А ще одиш на долу зето. Аре, седи. Тръгва сега. Що, нека да те видят хората как маеш гащи и стрелят. Не да я пипай. Нямам никакъв мерак да я пипам. Не я изключвай. Що си го не взима да я пробваш, бе? Дали? Припкай! По-бързичко да е! Ще приключваме ли за днес? Ще приключваме ли за днес? Колко батерии имаш, бе? На тя тая по-слаба. Да видим какво ще правим сега. Много важно да няма коли. Що? Дигат пепелък. Втора батерия. Е по-голямата. Не, тази по-слаба, но оная е по нова технология и е по-добра. Явно е. Така къде караш. Обяснявай обяснявай се. Ще обяснявам. Тия хората знаят. Ей, бамам, камион. По-бързо. Ще си готов. Той ще влезе в ливада. Такава самоделка сигурно никой не е правил. Как До ще сега не е? като твоите. Защо да не е? Не знам. Силно аматьорска работа. Не ще е само силс. Виж, че лети. Лети. Такова летене. Вече става ходничко тук. Да видим другата батерия. Колю. И да качи тук това. Как се прави?